Тя е точно като живота. Тъкмо му се порядваш и той изтича. Така са хубавите неща. Затова обаче, брати и сестри, имаме едно обещание, от което разбираме, че ще дойде деня, в който хубавите неща няма да свършват. В книгата Първо царе,
Библейската книга Първо царе, 13 глава, 13 и 14 стих, откривам една интересна, лично за мен, вест, едно изявление, което Бог прави за конкретна личност. Изявление, което е много впечатляващо. Нека да чуем текста. Намира се в Първа книга на царете, 13 глава, 14 стих. Но сега Господ си потърси човек според сърцето си и не го определи да бъде княз над людете му. Винаги можете да се досетите за кого става дума тук. Не е толкова трудно, позната историята, личността също е известна. По-скоро важна е характеристиката. Господ си потърси човек според сърцето си. Какво значи да бъдеш човек по сърцето на Бога? Възможно ли е? Постижимо ли е? Или това е някаква фикс идея? Какво представлява човека, който може да попадне в групата на тези, които са близки до сърцето на Бога? Всъщност има ли такива и днес? Означава ли, че този човек е съвършен, безгрешен? Че той никога не допуска провали в живота си? Можем ли да допуснем, че около него има някакъв ореол, че лицето му свети, че той излъчва абсолютна святост, че той е недостижим? Не е толкова трудно да отговорим на тези въпроси, ако се вгледаме в живота на този мъж. Той е конкретна личност. И когато Бог заявява, че е потърсил такъв човек, той наистина го търси. И аз съм уверен, че той продължава да търси такива хора. Не само в дните на първото Израилево царство. Респективно, това ще бъде вече втория цар. Ще излезе на хоризонта. Потърсих си човек според сърцето. И не го определих да бъде княз над людете ми. Ще си позволя да ви срещна с Давид в няколко конкретни ситуации, няколко конкретни момента, които откриваме тези качества, толкова достъпни, толкова обикновени и толкова реални. Не само за човек като Давид, но и за човек като нас, за хора като нас, за всеки един от нас. Най-напред се срещаме с този библейски герой, с тази библейска личност. На страниците на Първа книга на царете, 16 глава, и там първите няколко текста от начало на главата. Тъй като предисловието има интересни детайли, ще се спра накратко върху тях. 16 глава започва по следния начин. Тогава Господ каза на Самуил: до кога ще плаче за Саул? Тъй като аз съм го отхвърлил да не царува над Израиля, напълни рога си с миро, та иди. Аз те пращам при Витлеемеца Есей, защото си промислих цар измежду неговите синове. Кой е Саул? Един човек, който се провали. Не, малко казано е провали се. Той съвсем съзнателно се отдели от Бога. Откъсна се, отдалечи се. Един човек, който се дистанцира от Бога. Един човек, който реши, че може сам да се справи. С поверените му отговорности, с призванието, за което беше призван. Какво обаче мисли за него Самуил? Защо плаче за него? Бог го пита, до кога ще плаче за него? Все пак той е приключил своята роля. Самуил много добре знае това. И въпреки всичко, той е загрижен за него. Мисля си, какво преживяваме ние, когато някой охладнее, когато някой се спъне, когато някой падне, когато някой се отдалечи, когато някой не е между нас. Как преживяваме тази загуба? Усещаме ли неговата липса? Самуил се безпокои все още за царя. Въпреки, че знае неговите грешки, въпреки, че знае неговите падения, той не желая да приеме мисълта, че той пропада, че той губи спасение и плаче за него. Как ли биха се чувствали хората, които не са между нас тази вечер, тези, които са се отдалечили от Бога, ако знаят, че ние се молим за тях,
че ние плачем за тях, че сме загрижени за тях и мислим за тях, че не сме безразлични към това, което се случва с тях. Затваряме тази първа склава. От тук нататък започва мисията на Самуил. Той е призван да намери заместника, да го намери и да го помаже. Божието дело няма незаменими хора. Саул имаше всички шансове да изпълни намеренията на Бога. Бог го изпълни с духа си, изпълни го с силата си, даде му възможности. Бог няма избранници. Всеки би могъл да бъде човек по сърцето на Бога. И аз вярвам, че Саул беше точно такъв в началото на своето призвание, в първите дни от своето призвание. Той беше такъв. И имаше шанса да го изпълни до край. Сега обаче Господ търси друга личност, която ще бъде достойна да изпълни възложената задача. Каква е реакцията на пророка? Забележете. Аз съм му рече, как да отида? Бог го праща, иди. А той пита, как да отида? Ако чуя Саул, ще ме убие. А Господ му каза, вземи със себе си юница и речи, дойдох да пожертвам Господу. Така ли? Това ли е мисията му? Вярно ли? Вярно е. Тук няма някакво разминаване между целта и обяснението, и мотивацията, и причината, и поръчката. Няма. И двете са поставени от Бога. И когато той бъде попитан, какво правиш, посрещнаха го градските свещеници, намираме надолу, и го попитаха, с мир ли идваш? Останало впечатление, че пророка обикновено правеше посещение, когато има проблеми, и те са стреснати, сепнати и питат, какво се е случило, проблеми ли имаме? Брати и сестри, ако Божия пророк дойде във вашия дом тази вечер, в моя дом, в нашата църква, как бихме го посрещнали? Радостни, усмихнати, ей, колко се радваме, че си тук. Или веднага бихме навели глава и си кажем, о, той знае какво става. Той ме познава, знае, че имам проблеми. Затова идва. Имаха ли проблеми в Витлеем? Не мога да коментирам. Само мога да гадая от техния въпрос. С мир ли идваш? Може би са леко притеснени. Може би не са. С мир идвам. Дойдох да пожертвам Господу. Винаги ли казваме всичко, което знаем? Знае ли защо е там Самуил? Много добре знае. Нужно ли е да каже всичко? Не е нужно. Момента не го изисква. Той ще даде тези обяснения, които са необходими, които са съществени. А от друга страна, от тук мога да направя извода, че най-важното нещо за Бог не е случая. Царя, царството, политическите ходове, политическите действия, свързани дори с целия му народ, най-важното нещо пред Господа е да пожертвам Господа. Всъщност, какво е нашия живот? Една жертва на Господа. Да представите телата си в жертва жива, свята, благоугодна. Това ли е смисъла на християнството? Това ли е моя живот? Една жертва. Мога ли да се пожертвам за теб? Ти можеш ли да се пожертваш за мен? За моята съпруга, за моето дете, а тя за мен? Това ли е нашия живот всъщност? Една жертва пред Господа. Вземи уница и пожертвай. Царството, то ще дойде по-късно. Когато твоите отношения с мен са ясни, когато те са правилни, истински, пълноценни, всичко останало е подробност. И то ще си дойде на мястото по най-правилния начин. Къде сбърка Саул? Защо не ме почака? Чакай, Господи. Защо не ме почака? Седем не чака да пожертва на Господа? И оттам като че нещата тръгнаха надолу. Една непълноценна жертва беше принесена. Сега Божия пророк отново отива да пожертва. И жертвата ще бъде началото. И тя ще бъде смисъла на цялото управление, на цялото служение, на цялото посвещение. Но какво значи да пожертваме? Текстът е много ясен и конкретен. И затова той им рече, осветете се и дойдете с мен на жертвата. И самия той освети Есей и синовете му и ги покани на жертвата.
Идвам да жертвам на Господа. Обаче нещо тая в душата си. Имаме проблеми. Не сме уредили отношенията си. Или съм направил злоупотреба. Но аз идвам да пожертвам на Господа. Какво става с тази жертва? Бог казва, осветете се. Тогава ще пожертваме заедно. Мати и сестри, ние дойдохме да пожертваме на Господа тази събота. Как дойдохме? Има ли нещо, което ни притесняваше, което ни безпокоеше? Осветени, очистени. Осветете се, казва Господ. И пророка сам пое ангажимента да освети семейството, което ще бъде избрано, което ще бъде специално призовано от Господа за служба. Всички бяха готови. Олтарът е издигнат, юницата е заклана, дървата са подредени, Божия пророк е там, всички стоят с преклонение и уважение Божието присъствие, там са старейшините, там е цялото семейство на Есей. Божия пророк е там и Бог е там. И когато синовете му започнаха да влизат, пророка си рече, когато той видя Елиава, Елиав, първия син, той си каза, несъмнено пред Господа е помазаника му. Кой мисли така? Бащата на децата ли мисли така? Може би бащата Есей би предложил първия си син. Елиав. Не бащата. Пророка мисли така. И как е възможно пророка, който трябва да знае всичко, и е дошъл да изпълни Божията воля? Всъщност той не знае всичко. Не е ли парадоксално? Пророка не знае всичко. Той има своите ограничения. Всъщност какво представлява пророка? Той не е Бог. Той има тази информация, която му е предадена от Бога. Той знае, че трябва да отиде в Витлеем, че трябва да влезе в дома на Есей, но после Бог ще му открие. Мати и сестри, понякога ние се вълнуваме от това, какво ще се случи? Знаем ли като църква, като адвентен народ, народ на последните дни? Знаем ли всичко? Какво предстои? Как ще се случат нещата? Как ще се развиват? И дори се смущаваме за това, че може би не сме толкова категорични, толкова сигурни, понякога имаме колебания. Знаем ли всичко? Ще признаем, че ние също имаме своите ограничения. Защото Бог ни предлага своята светлина, своята истина. Зависимост от нуждите и времето, стъпка по стъпка. Както видело на насънване. Както слънцето в утрото на новия ден. Тръгва от хоризонта и постепенно стига до своя зенит. Пророка също не знае всичко. И той има своите ограничения. Не се изненадвайте, че е така. Единствен Господ е вседържителя на знанието и на познанието. И така, един по един минават всички синове до момента, в който цялото семейство е около жертвата. Самуил започва да се притеснява. Тук на кръста му е онзи рок, може би овнешки рок, голям овнешки рок, изпълнен с масло. Той инстинктивно посяга към него, при влизането на всеки син. След това отново връща ръката си обратно. Не е този. Господи, сбъркал ли съм? Не си сбъркал. Изчакай малко, имай търпение. Не е лесно да бъдеш пророк. Всъщност, какво представлява пророк? Можем ли ние да бъдем пророците на Бога днес? Носители на Божиите вести? На спасителните вести за този свят? На изобличителните вести за този свят? Защото пророка имаше и тази роля да изобличава, да наставлява, да води в управление, в истина. Лесно ли е да бъдеш пророк? Ти трябва да си винаги под контрола на Божия дух. Тук не са допустими импровизации и своя воля. Той ще изпълни това, което Бог е предначертал. И тогава Самуил рече на Есея, присъстват ли тук всичките ти деца? А той каза, остава още най-младия. И той пасе овцете. А Самуил каза на Есея, прати да го доведат, защото няма да седнем около трапезата, докато не дойде тук. Кое липсва? Обикновено ние наричаме най-малките деца в семейството Истърсак. Кое го няма? Истърсака. Най-маничкия. Ама защо не е той? Той най-малкият, оставете го, той да си гледа работата.
Тук са по-важните, по-значимите, по-големите, най-малки. Оставете го, той, не се грижете за него, той си има работа, той е на полето. Да се грижи за овцете. Тук са тези, които нали, са значими. На тях разчитаме. Не. Много често Бог не разсъждава като нас. Когато влезе Илия, помните ли какво каза Бог на Самуила? Не гледай външността му. Нито на излъчването му, нито на красотата му, нито на високия му ръст. Защото аз не гледам както ти виждаш. Аз виждам по друг начин. Аз виждам сърцето. Какво мислим за най-малките между нас? За тези, които са отскоро в църквата? За тези, които са все още в ранна, неопитна, младежка възраст? Какво мислим за тях? Считаме ли, че не заслужават достатъчно доверие? Страхуваме ли се да им възложим отговорности? Тук намирам много важен урок. Бог залага на младите хора. Той инвестира доверие в младите хора. Не бъдещето е тяхно. Ние често пъти казваме, бъдещето е на младите хора. Настоящето е тяхно. И заедно възрастни и млади трябва да продължат напред делото на спасението. Днес, сега, в момента. Ще чакаме докато дойде. Най-младия. Къде е той? Той вярно изпълнява скромните задължения на ежедневието. Най-елементарните, най-простите, най-обикновените задължения. Какво значи да бъдеш пастир? Някой от вас бил е. Аз съм бил за малко. Не сега като пастир, а като пастир. Всяко лято като дете в едно балканско село с две кози и две малки шилета, така им казахме, малки тяганца, шилета, съм си белосвал глота някоя и аз. И от тогава долу-горе имам малко спомени. Лесно ли е да бъдете, да се грижите за едно малко стадо? Това прави Давид. Е, не са ме нападали мечки и вълци, но с него това се е случвало. И той има невероятни опитности. Скромните обикновени задължения на ежедневието. Понякога тези задължения нямат никаква стойност в очите на хората, на обществото, дори на семейството ни. Понякога хората ги минават така, отминават с пренебрежение. Е, какво прави? Някакъв там овчар. Или, какво да? Таксиметров шофьор. Или, какво е? Там стиш зад компютъра по цял ден. Или, майка на две деца цял ден, какво е направила? Тък му е подредила къщата, те са разхвърлили отново, тък му е сготвила, храната е изядена. Дребни, обикновени, малки задължения. Това е живота на Давид. Но той ги изпълнява вярно. Принципно. Безкомпромисно. Всички са събрани. Има някакъв празник. Може би е чул. Той си е на поста. Той е там при стадото. За него, като че ли няма празник, като че ли няма почивка, той е при стадото. Вярно изпълнява своите скромни, обикновени, прости наглед задължения. Чувал съм изказването. Не лично, но така са ми го представили. Аз да гледам деца, от тук нататък да родя дете, да го гледам, това е невъзможно. Да загубя кариерата си, бъдещето си, професията си. Това са такива елементарни неща. В никакъв случай не се ангажирам с такива неща. Така ли мислим понякога? Аз не считам, че трябва да загубим възможности за реализация, нито пък това, което сме постигнали в живота. Но има някои отговорности, които макар и скромни и малки, са много значими в очите на Бога. И те са част от нашето призвание. И те са част от смисъла на нашия живот на тази земя. И всеки трябва да долови и да усети в своя личен живот, кои са те. И кое е точно това място, което Бог е допуснал да вземе. Коя е тази позиция, макар и скромна, но важна и значима. За Бога няма незначителни задължения, позиции, места, дейности, отговорности. И точно този млад и неопитен на пръв поглед човек, който се занимава с най-простите, най-елементарните неща, с едно обикновено и скромно стадо, не много голямо, така ще кажат братите му по-късно, ще се окаже избранникът. И те пратиха, да го доведоха, чета 12 стих, а той беше рус, с хубави очи и красив наглед. Тук младите дами могат така да отворят ушите си. Божиите младежи са красиви хора. Те имат красиви сърца. Те имат красива външност. Те са привлекателни хора.
Ето го Давид. Той е пленителен. Той буди възхищение. Духовната красота. Тя е неразвилно свързана и с физическата красота. И това е един човек, който наистина носи голям заряд. Той действително ще оправдае доверието на Бога. Красавец. Не чак толкова, може би, Илияв ги впечатляваше с високия си ръст, защото те си мислиха, че само високи хора трябва да са царе. Сигурно той беше приличаше така по нещо на Саул, който е бил с една глава по-висок от всички. Но Давид също има своята красота. Всъщност, всеки има своята красота. Ти, своята, аз моята, тя е вложена някъде там от Бога, в тебе. И никога не обвинявай Бог, не обвинявай себе си, не се чувствай малоценен, непълноценен, комплексиран. Всеки носи своята красота. Защото е призван от Бога. Защото е поканен от Бога да бъде служител. И той, и Господ каза на пророка, стани, помажи го, защото той е. Две думички само. Той е. Като заковани стоят в пространството, във времето, той ли е наистина? Той е. Кой е той? Дрехите му миришат на овце. С овчарската тояга. С торбата там с къша и хляб. Кой ще го освети? Къде е неговото освещаване? Старейшините се осветиха. Семейството беше осветено. Давид идва от полето с овчарската турбичка, с тоягата. Той не знае какво става, може би. Осветен ли е Давид? Понякога не може да върнем човек от вратата и да кажем, ти не си осветен. И аз се огледай малко, я виж как изглеждаш. Нашите стандарти, нашите изисквания. Добре, ние се съобразяваме с тях. А Бог не се ли съобразява? Знаете, сестри, осветен ли е Давид? Достоен ли е да присъства на жертвата? Всеки ден той се освещава. И може би той е най-осветен от всички. Защото осветен означава да познаваш Бога. Да имаш опитности с Бога. Това не е някаква външна формална операция или ритуал. Само. Макар, че си има и своите видими външни страни. А преди всичко дълбоко духовно преживяване. Това е освещението в живота на Давид. И той като че ли е най-достойният? Не, със сигурност е най-достойният. Защото Бог веднага се обръща към пророка. Повързай, помажи го. И докато още хората се суетят и се чуят какво става, влиза най-малкия, пророка прави няколко крачки, изважда съда с мирото и го полива върху лицето му. Отнес ти си цар на Израиля. Как бихте се чувствали в подобна ситуация? Отнес ти си избранникът. Ти си царят. Брати и сестри, помазани ли сме от Господа? Когато се кръстихме, когато се посветихме, защо сме помазани? За да бъдем царе, за да бъдем служители. Една мъдрост казва, ако се държи със своята съпруга като царица, тя ще се държи с тебе като с цар. Имаме ли съзнанието, че сме царе? Царе ли сме в нашите домове? Пред нашите деца? Пред нашите съпрузи? Царе ли сме в обществото, в което се намираме? Или позволяваме Сатана да ни унижи и да пълзим по земята, като слуги, като роби. На нашите зависимости, на нашите недостатъци, на нашите слабости. Всеки човек цар. Една прекрасна книга, която всеки млад човек е хубаво да прочете, ако мога бих я преиздал. Всеки човек цар. Да бъдеш цар е не само привилегия, но и отговорност. Дълг. Давид е помазан. И в следващия момент му обличат царската мантия, отварят една от стаите на дома и казват, ето го царя. Това ли се случи с Давид? Къде отива след няколко часа Давид? Помазания царя, къде отива? При стадото. При овцете. Какво значи да бъдеш помазан за цар? Да служиш на стадото. Да служиш на овцете. Той никога не би могъл да бъде истински цар, ако не беше научил опитността на вярното служене на онези скромни малки овце. Грижата в опитностите, които научи там. Той се подготви за да бъде един истински цар. И стана такъв. Продължи своите ежедневни, скромни задължения като пастир. Там ще го намерим и по-късно.
Там ще го намерим дълго време. С нищо той не показва някакво чувство за превъзходство. С нищо той не търси някакви привилегии, помазания, избрания. Това не е нашето съзнание, което ни изберат и помажат за служба. Защо всъщност ни избират? За да сме така малко по... забележиви? Или за да служим? И така, първата характеристика. Човек по сърцето на Бога е онзи, който е верен в малките неща. Затова господаря се обърна към слугите и каза: добър и верен слуга. Бил си верен в милионите, милиардите, дори в милиардите. Какво са те за Бога? Трошици. Бил си верен в малкото. Ама цар бях, Господи, цар бях, патриарх или на най-високата позиция в обществото, в живота. Не, не, не. Малкото. Дадох ти някакви тушици, но ти беше верен. С овцете, с стадото. Верен беше. Поверявам ти всичко. Верност в малките неща. Втора характеристика. 17 глава, 28, 29 и 30 стих. И като чу Елияв, най-големия му брат, как говореше на мъжете, гневът на Елияв пламна против Давид и рече: защо си слязал тук? На кого си оставил онези малко овце в пустинята? Знам гордостта ти и лукавщината на сърцето ти. Ти си слязал, за да видиш битката. Давид с турбичката, с малко хляб, с малко дрехи, изпратен от бащата. Там е армията, там е врагът. Промушва се между войниците, търси къде са братята му и чува. Кого чува? Чува Голиат. Какво чува? Да хвърля упреци, обвинения, подигравки, хули. Срещу кого? Срещу войниците ли? Срещу Бога! Защото победата между армиите всъщност е победа между боговете, между религиите. Битката е грандиозна, тя е космическа. Голиат не е случайен. Давид чува и не вярва. Доближава първия и казва: бе, какво прави този? Стига до другия и пита: защо не го спрете? Минавай край третия и казва: направете нещо. Стига до петия и казва: аз ще направя. И за щастие или нещастие брат му го чува. Какво? Брат му? Вместо да го прегърне и да каже: ей, братле, малък си, но си много корав, много си смел. Заедно ще го направим. Познавам те. Можеш. Брат му, кръвта му, който най-добре го познава. Заедно са пораснали. Може би се е грижил с него, може би е лял люлката му. Брат му, охо, къв си самохвалко, какъв си такъв горделивец. Знам твоето лукавство. Почва да сипи обвинения. Почва да го неправдава, да го обижда, да го скърбява. Кой? Брат му. Как се чувства Давид? Нападнат, обвинен, оскърбен. Семейството му не го разбира. Приятелите му, войниците и царя няма да му се довери. Как се чувства Давид? Как може да посрещне подобни упреци? Те са болезнени. Някой от вас би ли останал корав като камък? Хладен като камък, безразличен. Каквото и да си говорят, не чувам, не виждам, не разбирам. Кой би останал безразличен? Отговора. А Давид рече: що съм сторил сега? Има ли причина? Оправдание търсили? Обвинения сипели? Виж, не разбирам къде сбърках. Какво съм направил? И после Давид изсипва турбата с хляба, оставя дрехите, сгъва отново празната турбичка, тихо-тихо се промъква между войниците и се прибира вкъщи. Щом не ме разбирате? Щом не сте съгласни с мен? Щом не ме приемате? Щом съм горд? Щом съм лицемер? Аз имам овце. Трета събота не идва на църква. Има си вкъщи компютър. Гледа проповеди по интернет.
Църквата не ме приема. Не ме разбират. Обиждат ме, оскърбяват ме. Имам добри намерения, добри подбуди. Никой не стои зад мен. Дори родните ми братя не ме разбират. Никой не ме подкрепи, никой не ме насърчи. Аз имах добро желание. Всъщност, Давид има само един враг. И този враг не е брат му. Не са хората, които не го разбират. Този враг е Голиат. И Давид е изпълнен с ревност да защити авторитета на Бога пред този враг. Той няма да воюва с братята си. Той няма да воюва с армията. Няма да воюва с царя. С никого няма да воюва. Той воюва с Голиат. Това е грандиозната битка, в която той има специална роля. Затова е помазан. Затова носи отговорност, затова има дълг. Нищо, братле. Окей. Аз ще изляза. Не ме разбирате. Аз ще изляза. Това е моето призвание. И тръгва напред. С 5 обликамъка. Само с това ли? Защото е много смел, много решителен. За това ли? Чуйте на какво разчита той. Господ, който ме отърва от лапата на лъв и от лапата на мечка, той ще ме отърве от ръката на този филистимец. Малко по-надолу. Ти идваш против мен, вече той отговаря на Голиат. Ти идваш против мен с мечи, копи и с улица. Аз идвам против теб в името на Господа на силите, Бога на Израилевите войски, върху които ти хвърли презрение. Днес Господ ще те преде в ръката ми. Кой си ти? Кой ти дава такива права? Ти знаеш ли какво говориш? Ти оскърбяваш Бога. И това е моя Бог. Аз познавам този Бог. Ти нямаш право да постъпваш така. И аз ще ти докажа, че е така. Че този Бог заслужава уважение. Абсолютно доверие в Бога. Смирение и в същото време невероятно доверие. Смирение. Да приемеш упреци, обвинения, оскърбление. Да бъдеш неразбран, да бъдеш отхвърлен, отблъснат. И доверие в Бога. Да продължиш битката. Защото когато те нараняват, много трудно намира сили да продължиш битката. Или започваш да воюваш с този, който те наранява. А не с онзи, който манипулира всички ни. И онзи, който е в основата на битката, с истинския враг, с Голиат. Колко често си позволяваме лукса да воюваме един с друг. Защо? Защото пропускаме кой стои за тези проблеми. А той е големия враг. И там е нужна битка на колене. Битка, която се печели в молитва на колене. Давид е спечелил тази битка. И той познава своя Бог. И знае, че този Бог никога не му изневерява. И знае, че този Бог и днес може да го спаси. И днес може да го избави. Не ме е отрасквала мечка, нито лъв. Не съм виждал лапата на лъв и мечка. Само прочетох в интернет, че някакъв тигър отхапва крака на човек, който в зоопарка си има неблагоразумието, така да го остави там. С някакъв много бърз скок, тая котка грабнала част от тялото му. Не знам как се е чувствал Давид. Той много добре знае. Има смелостта да каже, Бог ме спаси. И аз познавам този Бог. И ако той ме опан с мен и моя живот, той е в състояние да защити авторитета си, името си и пред този самохвалко. Абсолютно доверие Бога. Брати и сестри, до тук, като че ли очертаваме един идеален образ. Съвършения човек, супермена. Смирен, скромен, верен. Той няма никакви грешки. Е, аз не мога да бъда такъв. Аз съм слаб човек. Падам, съгрешавам. Нима Давид не е такъв? Всъщност всички съгрешиха и не заслужават да се послават от Бога, така ли? И когато дойде Бог, ще намери грешници. Но два вида грешници. Чуйте към коя група принадлежи Давид. Той също е грешник. И ние много добре знаем, че е така. И когато Бог изрежда неговите качества и неговите предимства, той казва, в това беше добър, в това беше, освен с делото на, има там една скобичка, освен, и там има едно петно. Но, петна има в живота ни. Важно е как излизаме от тях, как продължаваме напред. Ще ви припомня това, което се случва с Давид. Второ царе, 12 глава, 13 стих. Втора книга на царете, 12 глава, 13 стих. Тогава Давид каза на Натана,
съгреших Господу. И натам му рече, и Господ отстрани греха ти, няма да умреш. Когато Христос дойде, ще намери два вида грешници. Покаяни и непокаяни. Покаяни и непокаяни. Тези, които са пропуснали покаянието, ще станат жертва на греха си. Те ще бъдат убити от греха си. Те са го носили в себе си, не са го предали на Христос, не са приели неговите заслуги, не са допуснали Христос да ги очисти от греха. Греха ги убива. Греха ще убие грешниците. Защото те не са се освободили от него. Не са го предали на Христос. А покаяните, те също са грешни. Те са допускали своите проблеми, своите грехове. Но те са молили Бог. Покаяли са се. И той ги освободил от товара им. Това е опитността на Давид. Един грешник. Има ли някой от заповедите, които той не е нарушил? Всъщност, той нарушиш ли една? Нали така ни казва словото. Нарушил си целият закон. Съборил си всичко. Той е всъщност като онези ефекта на доминото. Бутваш първото купче и всички останали частици на доминото падат. Те се събарят. Това стана и с Давид. И нека не се заблуждаваме, че можем да правим компромис само в едно нещо. Правим ли компромис в едно нещо, ние събаряме всичко. Това показва опитността на Давид. Но опитността на Давид показа и нещо друго. Че той намира пътя обратно, че той знае как да се върне при Бога. Че той преживява покаяние. Покаян грешник ли съм аз? Чакам ли Господната вечеря, за да си измием краката? Или тогава търся начин да избегна тази възможност? Всъщност, какво е покаянието? Покаянието е възстановяване на отношенията. С кого? Ами този, с когото са нарушени, с Бог и с човека. Ако моля Бог 3 часа да ми прости, а нямам сила да кажа на жена ми, извинявай, това покаяние ли? Моля Бог 3 часа, 3 дена, 3 седмици, Господи, прости ми, а на жена си не съм казал извинявай. Или на детето си, на сина си, на детето си. Имам ли силата да кажа извинявай, прости ми, сбърках? Ще ми прости ли Бог? Какво е покаянието в нашия живот? Кога се случва? При кръщението да. Господна вечеря да. Само тогава ли? Аз ще ви призная, че всеки ден имам нужда от покаяние. Защото всеки ден падам. Изгрешавам. И затова всеки ден трябва да преживявам покаяние. И да кажа, Господи, прости ми. И на хората около мен, простете ми. Човек по сърцето на Бога не е безгрешен. Не е съвършен. Не е перфекционист. Но е покаян човек. И познава своя Бог. Има доверие в този Бог. Защото този Бог го избавя не само физически от лапата на лъв и мечка и от копието на Голиат, но той го избавя и духовно. Той го освобождава от греха му, от болката му. Знаете каква е болката на Давид? Тя е отразена в неговите молитви, в псалмите. Душата му плаче. Но кой ще го освободи от тази болка? Само един може да го направи. И това е покаянието, от което всички ние имаме нужда. Вярно с малките неща. Смирение, доверие в Бога, покаяние. Ето част от тези основни, важни качества, които притежава един човек по сърцето на Бога. За да ги обобщя, ще използвам няколко изказвания като финал в първа книга на царете, едно от тях, 23 глава, 2 и 4 стих, първа книга на царете, 23 глава. Затова Давид се допита до Господа. Четвърти стих. И затова Давид пак се допита до Господа. 300 глава, 8 стих. Давид се допита до Господа. Какво характеризира живота на този мъж? Давид се допита до Господа. Какво значи това? За много хора, важно, решаващо, определящо поведението им, отношенията им, е мнението на обществото. Какво ще кажат хората? Какво ще си помислят хората? Познавам било мъже, било жени. Имах един приятел в далечна църква от тук, който не смееше да дойде на богослужение, защото жена му имаше някакви скрупули от съседите. Какво ще си помислят хората, че нейният мъж ходи на църква? Хората. Какво ще си помислят хората? Когато Саул принася жертвата без Самуил, спомняте ли си какво оправдание намира? Ами людете, хората си тръгнаха. Хората, те ме подтикнаха. Арон казва, людете си надигнаха, казаха, направи златното теле, хората, народа. Хората, кой е фактора, който управлява живота ни? Давид се допита до Господа.
до Господа се допита. Не винаги общественото мнение и мнението на хората съвпада с мнението на Бога. Затова авторитета, значимия, важния, съществения, нашия живот би могъл да бъде единствено Бог. Той има първата и последната дума. Би трябвало да има в моя и твоя живот. Давид се допита до Господа. Винаги ли се допитваше до Господа? Когато беше на покрива на къщата, допита ли се до Господа? Той знае. Щом не се допитам до Господа, бъркам. Щом не се допитам до Него, съгрешавам. Затова от този ден нататък Давид се допитва до Господа. Брати и сестри, можем ли наистина да бъдем човек по сърцето на Бога? Не мъж по сърцето, не жена, човек по сърцето на Бога. Вярвам, че Бог и днес търси такива хора. Потърсих си, казва той на Самуил. Иди там и го помажи. И днес той казва на духа си, потърсих си човек, иди и го помажи. И аз съм уверен, че всички ние сме помазани, защото Бог е видял в нас онзи човек, който съответства на неговото сърце, на неговите очаквания. Човека, който знае какво е смирение, вярност, макар и в обикновените, монотонните, умръзващите, рутинни задължения на живота, които понякога ни обременяват, притискат. Да, но верен, защото там опознава все по-пълно и по-истински Бог, характера му, търпението му, великодушието му, любовта му. Да, това научи Давид и продължаваше да учи. Човек, който знае какво е покаяние, защото не е безгрешен. Човек, който се допитва до Господа. А един мъж, четох тази история преди време, бил през целия си живот домакин в Швейцария на богат човек и поддържал няколко малки къщи. Вили, много красиви, там, който от вас е ходил, ще ги види, пръснати така на хълмчетата или по някоя една от друга, наблизо. Много добре поддържани, с много цветя, с вода около тях, красиви, но някой се грижи постоянно за всичко това, за да изглежда така добре. И този мъж имал тази грижа да поддържа всичко това. Поверено му било. Ден след ден, година след година, устарял. Трябва да се пенсионира. Тогава собственика казал, виж, много съм доволен от тея. Имам обаче още една молба. Направи ми един последен подарък, един последен жест. Толкова години си ми служил вярно. Направи го. Ще ми построиш една малка къщичка. Тук имам едно свободно място, едно парцел, че отдавна мисля да го застроя. Много е красиво, има вода около него, дървета, но точно тук искам една къщичка. Направи ми я, моля ти си. Възрастният човек въздъхнал, малко така оттекчено, уморено. Това ли ми трябваше сега? Цял живот работя, сега къща да строя. Почнал. Но малко нехайно, без желание. Така, притупвал ги нещата, стените малко криви, мазилката тук-там, куцала. Завършил. Е, най-после отдъхнал си, приключи, вече съм пенсионер, да си почина. Трябва да се разделят. И тогава собственика казал, знаеш, има една изненада за тебе. Понеже цял живот бяхме заедно, искам да ти подаря тази къща. Тя е твоя, ето ти ключа. Можеш да живееш в нея. Да прекараш старините си тук. Пак да бъдем заедно. Нямаш никакви ангажименти. Освобождавам те. Къщата е твоя. Човека навел глава. Ако знаех, какво бих направил? Какво бих построил? Ако знаех, а ние знаем ли? Какво строим? Един ден ще получим ключ. Какво построихме? Може би само моята съпруга знае какво строя. Ние сме такива пред Бога, каквито сме в семействата си. Децата ми също знаят. И Бог знае. Какво строим всъщност? Знаем ли, че един ден ще получим този ключ за това, което сме построили? Потърсих си човек, казва Господ. Брати, има една много радостна новина. В книгата Деяния на апостолите, 13 глава, 22 стих, когато апостолите проповядват, включвайки историята на Божия народ от най-дълбока древност, проследяват тази история, за да стигнат до Спасителя. Това беше част от структурата на техните проповеди. Ето апостол Павел тук говори. 13 глава,
стигнаха в Антиохия, всъщност те са в Антиохия. И Павел започна да говори, израелтяни, така, така, така. Стига до момента, в който Давид ще поеме царството. И казва, за него, като го отмахна Саул, издигна им за цар Давид, за когото свидетелствува, казвайки, намерих Давида, Есеевия син, човек според сърцето ми, който ще изпълни всичката ми воля. Има ли някаква разлика между двата текста? Първо царя и Деяния? Първият текст казваше, потърсих. А тук Бог казва, намерих. Бог ще намери този човек. Той го търси. И той го намира. Той намери Давид. Той намерил теб. Намерил е мен. Той днес търси човек. Ще му позволим ли да избере точно нас? Ние да бъдем помазаните. Верни, покаяни, свързани присъствието му. С пълно доверие в него. Побеждаващи. Не братята си. Най-лесно е да смачкаш брат си. Да го обидиш, да го унижиш. Голият. Само един враг имаме. Това е нашия враг. Нека Бог ни благослови. Ден след ден изграждайки, построявайки онзи дом на спасение, защото това е едно богочовешко дело. Бог е извършил своя дълг към нас. Но без нашето съгласие, той не може да го довърши. Нека му се действаме, за да има онази велика радост да бъдем обитатели в онзи дом, който сега той ни приготвя в небето. Амин.